Кажи им мамба мръсна. Къде си бе? В гаража вада си кола и идвам нататък. Майде, чакам те тук на билярда бе. На билярда ли си? Е, нали там се чакахме бе? Еми аз малко закъснях с тази гума. Чао, чао. Хайде. Ти къде си? Тук ли си бе, мамба мръсна? Е, тука съм, къде да съм? И айде, айде да ходим към сервиза. Заради тебе си изиграх парите, гледай какво става. Майка Чима! Ай, то с... Изкърбих си парите по жетони, здравко, ще поледе. Айде, вън. Още малко ми оставиш, ще превърте. Хадуген! Хадуген! Та няма минаване, бе. Ало? Ало, звънял си? Е, да, ма аз ти помня вече за което звънях, бе. Майко, записвай си. Той ще трябва да купа. Хайде. Ало? Къде си бе, жетончо? Ари бе, излизай от този гараж. А, ми ти си излязан навънка, чакай. Сега ще излязан. Жетончо, къде си жетончо? Ари жетончо. Мани, не ми говори. Набутах се 100 долара. 100 долара? Да. За? Е, за жетони за кого? Ти цял ден ще играеш с тези 100 долара, бе. Еми, кой мисли, че правя, докато чакам, бе? Играта ще ти подарат за 100 долара. Играта ще ти подарат за толкова. А не, аз си я купих на телефона. А ти си я купи на телефона. Е, да. Ай, майко. Нали няма ти преча по купо играй, Марк? Не, няма ми пречи. Добре, не съм на себе сам. А, Хонда, този беляк. Да, ще участвам. Ах, майк. Да? А, не, трия го ти предложения до сега. Ти трябва, ще участваш ли? Имам кола, ако искаш да участваш. Просто аз не мога да шофирам. Става ми лошо. Ай, лошо. Чакай, сега ще се намерим марионетка. Ти може ли да шофираш, бе? Аз ли да? Аз съм най-доброто такси в града, лют ли си, бе? Най-доброто такси, а можеш ли да се състезаваш? Е, мога, с антилопи. С антилопи, добре, ще участваш в едно състезание с голфове, гледай да спечелиш. С сумали сме пред сервиза. Мила, бе, нямам проблем. Айде, идвай, да, идвай, нямам проблем, идвай насам. Добре, айде. Ще се състезаваш. Искаш да карам голф ли бе? Да, ти ще караш голф. Не бе, лют ли си бе? Не съм лют. Не, аз мога да бягам. Защо трябва да бягаш па сега? Защото не мога да карам. Примерно... Петобой. Аз съм много добър на 100 метра вита баница. С препятствие 2 кофи кисело мляко. А това е хубаво, какво? Ама и там ще бия. Трудно. Угада ми викат майстора на баниците. Ай, дай, умря циганката, не. Виж са, той не съм го казвал аз, те така говорят хората. Те така говорят хората, защото го казваш ти, значи са фалил наляво и надясно. Не, просто хората имат вкус. Да. Еби, такова си бе, Здравко, сега какво да направим? Да ги съдим ли хората, че имат мнение? Добре, нищо ни казва. Дай да им да върнем пикапа и да им да изкараме голф. А тя каква е работа? Ти имаш голф, нямаш...
Имам шофьор? Голф, не мога да шофирам. Не, не мога да шофирам, става ми лошо. А що се записали въобще? Еми, защото не такова. Не съобразих. Не съобразих, че не можеш шофираш. Ми, днеска взе да ми става. Що си изкара книжка? Все по-рязко и все по-рязко взе да ми става лошо, като шофирам. Е, ще може ли да отбиеш? Да направим шо... някой беля? Да, спокойно. Нищо сериозно няма се случи. Добре. Ще какво хубаво бяло голфче ще ти дам да караш. О, супер, тъмъж ще видиш как карам. Добре, има и, има и синичко по него. Така. Е, те като почнат да си оставят колите направо ми бъркат в червата. Хайде заповядай. Ай, сега едвам, стига битка и ти. Те, хамави хора. Хамави хора. Дай да карам. Добре, хайде карай. Той тя... попуши. Той попуши, чакай, чакай. А, не съм да правил нищо, Здравко. Извиновен. Не от мене. Добре, айди оправи го сега, защото ти последно седеше в колата. Виж колко хубаво съм го направил. Ето аз хубаво седях, ма аз не му разбирам. Добре, дай да си го оправя, айди. Той мотор на голф ли е, бе? Да, на голф. R32. Пасна работа. Ей, тук това мъркучни. Го ли виждаш де се излезнал и пушил човек? Гледай хубаво. Аз мисля, че те трябва да е. А, мислиш, че те трябва да е. Но мислиш. Еми да бе, тук димни ефекти. Една патка отново мислене умряла. Може пък да има димни ефекти, знам ли го. И багово голф. Айде, качвай се. Моля, затегнете коляните. Сложих си. И двата. Къде искаш да отидеме? Кажи ти клиент. Дай гаража да го поправим, идиот. Взе навътре. И фаровите ти и го драй и всичко. Аз си мислих, че аз не мога карам. Слушам, шефе. И тък му си вада колата от гаража. Под мен съм, под мен съм. Да бе, няма никакъв проблем. Даже съм си намерил кой да ми шо. Да, платил съм си участие, друг ще шофира. Просто става ми лошо. Не. На амфитеатър знам къде, ай. Идвам. Хайде, дай пак да карам. Добре, айде. Дай да карам без Здравко. Ще внимавам повече, обещавам. Добре, чакай, ти го изкърти първия стоп. Колко стоп е? Къде отиваме? Значи, чай да ги спетна. 6 стълба и 2 дървета. 6 стълба и 2 дървета. Чакай да кажа на Карамфил, че отиваме на амфитеатъра. На Карамфил ли? Да, Карамфил ми се обади преди това. Като бяхме пред сервиза. Аз се видях ония ден с него. Знам, казвам. Заради то наемния убиец не може да такова, не може да се появи под хората човек. Абе, боже, и да се оправдава, може да кръшка. Мен ако питаш, объркал си, ама карай. Кое е, амфитеатъра ли? Амфитеатъра е това горе, дето беше това. Дето беше такова това. Я би го посочи на GPS-а тук, бе. Чакай малко. А, може и това да е на амфитеатър. Айде отивай там, където си го видял. Айде да знам, ще пробваме. Проба грешка. Колко пък амфитеатър да има този град?
Да, 2, 3, 4, 5. Да, ще ги обиколим. А, трябва да минем да заредим здравка. Да, трябва да заредим и да вземеш да сложим, да си сложиш една туба гориво в джоба. Що? Да си имаш. И за всеки случай. Да си сложа портативна туба. Ало? Гориво. Това нещо било на амфитеатър. Ние отиваме нататък, че Димитри ма вика. А, ще ти пратя локация всякото пристигна там. Абе, Димитри ми звънна преди малко, бе. Чуваш ли, бе? Чувам те, да. Вика, търси ли си, ме? Вика, аз вече не помня за кого съм ти звънял, бе. За парите дали е взел от Михайловски. А, верно, бе. Над 100 хиляди. И? Не ги е взел, нали? Не знам, ти не си го питал. Е, верно, бе, трябваше да го питам. А ние сега с него ли ще се виждам? Да. Значи ще го питам. Бягай! Бягай! Не, не са тука. Чай да питам дали не са на главен си още, защото той казаха, че тръгват насам. Вие на главен ли сте още? А, добре. А, след 5 минути. Вижте, амфитеатъра, дето се провеждаше това, другия, този, който е в края на града. Разбрах, ние сме тук. Айде. Какво стане? 5 минути ще дойде тук. Тука? Сигурен ли си? Да. В края на града. Добре. Тук в края на града няма. Къде да знам? Харесай си едно място и паркирай камилата, бе, човек. Що? Що? Ми, паркирай камилата в пустинята. Що, бе? Ми, виж колко хубаво изглежда, да се порадваме, да я лъснем, да я направим, да я наточим. Че ни пак ще я лъснем, бе. Сам да ни я блъсниш. Кога съм ти блъскал колата? Когато съм ти блъскал колата? Аз тренирам за наскар. А, ти тренираш за наскар, а? Да. Аха, добре, добре. Абе, Здравко, някога ходиш ли си на ветроходство? Не. Знаеш ли, имат състезания с лодки, такива... как им вих, не спидери ми, нещо такова беше. Да, да, да. Знаеш ли, че тия лодки нямат десен завой? Не може да завият надясно. Може, не знам. Не разбирам. Здравейте. А, здрасти. Добър ден. За състезанието ли чакате вече? Да. Добре, добре, аз чакам тук, че си се замисля даже. Ма ти нямаш голф, бе. А, ще ми докарат, не се притесни. А, добре. А, ти да не си то, дето сега отидат да му купуват голф. А, не, но на мен ще ми дадат голф. А, на теб ще ти дадат, добре. Да. Мисля, един брат ще ми даде голф. А те в момента искаш да кажеш, че продават голфове ли? Да. А, добре, сега ще им кажа да ходят си вземат. 22 000. Майко! Ама трябва да намериш някой, който че да мога да ви тунингова. Че някакви мои приятели също искат да се състезават, обаче... Супер, ама трябва да намерите някой, който да мога да ви ги тунингова. Ние имаме Фродо е при нас. Оле, майко, кръсти се. Супер, не можеш ти да я... Фродо не мога да тунингова. Тунинг е това, което го гледаш, боядисването, джантите и така нататък. Еми аз съм, е мисля, че съм намерил вече. Кой? Ми тебе. Еми супер, ама не мога да ме намериш, защото тук ми е работата в момента. Още 22 000. Ето този господин в тъмно облечение с калия, с теми с калия, не мога да различа по-точно. Мисля, че той мога да ти свърши работа. Но той взима дебело човек. Колкото струва колата, толкова пари ще вземе да ти го тунингова. А бай страшно в града ли? Нямам си на идея. А Торето? Още по-голяма идея си нямам. Вречай съм си звънна на някой. Мерси. Абе, чувай. Да. Аха, добре, да, да, чуваме те, да. А, той не говори на нас, бе. А, че трябва да ти кажем, бе, тия лодки. Mm-hmm. Ти представяш си, ако направиш по-такъв завой дълъг, ляв, mm-hmm. и отиди mm-hmm. се пред всяка цялото състезание. Еми, какво да ти кажа? И бати мали шанса. Mm-hmm.
Е, стига ми тормози колата, вече. Чай да не го кляти, че човек си помисли, че правим нещо тук. Идиот! Виж как си пътиш, оп! Абе, кой има в багажника? Пуканки ли бе? Нямам си на идея. Ми кой пуката? До, интерес на истината, не съм гледал кой има в багажника. Дай да видя. Не съм отварял багажника на тази кола. А я купих от човек. Е, не, от маймуната ще я купиш. Или от котката. А, 50 аптечки има тук вътре. Охо. Купиш аптечки. Ми... Надявам се да не ми трябват. Не, имаш ли нужда от аптечки, сериозно? Е, това е да вземеш кола от лекар. Е, дай ми една, хайде. Пълни ми джобовете, бе. И това голи го купи само за състезанието или здравко? Да. Сега ли да ти го кажа или след малко? Не, просто си ми харесва, бе, човек. Беше на Далавера. Виж, 22 000 струват в магазина. Аз си го купих за... 5. Виж, той е... Къв е... Той е гол, бе. Той е от прехисторическата ера, бе. На тебе пък, какво ли ти харесва? Е, гледай, още с кастофон. И ти си и ти една терца. Виж па някаква касета, тук чай да пусти да чуя. Дейното лице. Майко, Здравко, от кой си го купили този голи, бе? Ти не дай да пускаш нищо от твоя телефон, ей. Година мръсна. Знам къв телефон, бе? И бати кастофона, да го махаш този голи. А на тема. Това ти е любимата песен. Това ми е любимото стихотворение. Това кавър, така като те направиха на песен, не ми харесва. Язък за великия поет, дед го е написал това. Еми, язък, язък. Ледено кралица. Дай, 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 разкърши се, ма. Ледено кралица. Чакай сега, не се прави така като тебе колата да се спира. Да има хората да я виждат отдалече, как изглежда, какво изглежда, що изглежда. Значи мязаш ми точно на селски ганайски тарикат. Селски ганайски тарикат, добре. Остана само да си отвориш багажника и да пуснеш ледено крилица. Не мога да я пусна, най-вероятно ти ще я пуснеш. Не, няма да я пускам, за какво да я пускам? Мишото, редовният ти номер е това. Не бе, лют ли си бе? Той джип ми е познат бе. Да. Как е, шефе? Здравейте, здравейте, отключи, как е? Отключи. Чо? Кво става, бе? Къв цвят е този джип, бе? Ганайска мамба. Не виж колко се подхождам. Ема Здравко, после да миниш и него. Добре, и него ще мина. Да му изтъркаш теката. Така как е? Добре. Не, така не си подхождаш, Здравко, лъсни го. Чакай малко. Намери ли състезател? Сума ли ще кара? Всичко сам трябва да върши, гледай го. Мотивирал ли си? Да, той сума ли е мотивиран. Преди малко слушаше ледни кралици. Ох! Ледна сам бе кръпиле. Ах, забърши лицето, хубаво, че си накрах. Тей, еле тук. И щеката да оплем.
Оп, оп. Глей, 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 Коста, глей, Коста. Е, браво, Здравко, аз му чистя щеката, ти му духаш, браво. И бах ти обслужването. Кажи, шефе. Е, дигни малко. Е, да дигна малко. Не става. Не мога го дигаш ли бе, Здравко, с работа? Не мога, не мога. Само на едно място. Ляво надясно, наляво надясно. Е, ти кът махалю ли си го? Куковица няма ли? Чакай да видим на карамфил колата чиста ли. Е, чиста. Да, е чиста. Глед, гледай. Бале, къде си ходил ти бе? Къде си ходил по горите? Признай се. Здравко, после да я забравиш да си ги приберем тема у сервиза. Да, имам още 5-6 и съм в... Водят ти се, внимавай. Ще има глоби. Бежи има. То да не е те, да си го ставим на някъде. Какво става с тебе, бе? Добре сме. Горски съм. А, хубава работа. Живее си в гората. На пределя на оцеляването, кое деш? Какво ям? Корени? Знаеш ли, на мен е дядо ми на времето... Игави. Има ли бунтовническа война? И той се скрил в един бункер в гората. Закопали са те и направили си го. И тя войната свършила, ама той не разбрали. 50 години живели в този бункер. И знаеш какво е дел? Не. Шишарки и сирени. Шишарки и сирени ли? Да. 50 години. От къде е сирене? Е, той си го правил. От какво бе? От себе си си го избива. Еми, трябва да си нададе по-клотната си тялото. Здравко! Кажи! Какво правиш там бе? Искаш ли да пълниш сиренце? Беше това сте знае? Аби би трябвало да е тука. Според мен са ме излегали само и само да си купите голфове, да вземат пари. Няма да има състезание. Би трябвало да е тука. Аз вече започвам да съмнявам в абсолютно всичко. Карамфиле, ти знаеш ли кога точно щеш да бъде бурята днеска? Да, в 8. Как така знаеш? Айде обясни ми, а? Обявена имаше беше, нали? Имаше написана синоптична прогноза във вестник. Как знаят тия хора? Не знам. А ти, Карамфиле, чувал ли си за Харп? Кво? Харп. Не. Ай, какви сте такива... Недертаци. Обясни го, покажи го, направи го. Значи пише се Харп. Да ти обясня ли? Обясни ми. Секунда. Слушай ли внимателно? Слушам. Харп е програма за високочастотни активни изследвания на полярното сияние. Еба си майката. Така, това е официалното. Не официално си ебал майката. Променят си времето както си искат. И когато си искат. Сега някой ако реши да продава примерно лодки, ще довони целия град. Следиш ли мисълта? Всичко е една конспирация. Всичко е тук, аз се съмнявам. Гледай са, защо буташ джипа? Е, това от гората се ехнаха. Его и то. Абе, вие ще направите едно състезание, бе. Да. А кой ще избута джипа? Застанете му от двете, застанете му от двете страни. Виж сега, това е еба си големи голф. Верно, моля го пуснем за голф. Еба си големи голф е това. Ето той е татко голф. Абе, Карамфиле, с този цвят, те как ще го видят? Няма как. Има как да го усетят. Здравко,
Това нали знаеш, че е невидим. Да. Специално аз се замесих. Добре, добре, хубаво си се справил, добре изглежда. Напипане е добре. Мога да усетиш къде е колата, е примерно е тук. Пипаш и ето кола. А на вкус как е? Не знам, не искам да опитвам, като знам какви листа паднаха от нея. Да, и ако знаеш къде съм писал с нея. Е, ето, за това говорих. Е, като говорихме за гори, имах една приятелка Огана. Знаеш ли каква се падаше тя в своето родословно дърво? Никога ли? Не, на стринка на зълвата на... Не, падаше се хралюпата на дървото. Здравко, аз мисля, че няма да прокопсаме с този комедиен клуб. Не мога да ти свикна на шегите. Не, днеска си странен. До вчера ми се плачеше от тебе, днеска ме караш да се смея. Е, да, тот как се смееш направо? Съзипа се. Аз чак се замислих дали да не продам клуба. Оп, и айде, питам се да се смея и припадам. Аз чак се замислих дали да не продам клюба. Виж чак кръченцето мърда едното така прелитва вече. Рибка, да? Колко ще се почва това? Ми след малко би трябвало да дойдат тук. И без маката, колко е това малко? Здравко, дали тук ще трябва да дойдат? Ти тука как виждаш си стопачите, примерно 40 човека и да направят състезанието тук? Според мен трябва да звънеш да искаш адрес. Състезанието е 20 на минути. Той и Димитри каза, че ми прати. А ти чакаш някой да ти прати нещо? Не, каза, че е на такова, на амфитеатъра на края на града. Това е амфитеатъра на края на града, нали така? Според картата. Не знам. Ми, аз виждам само един амфитеатър на края на града. Другия е малкия амфитеатър, но той е на майната си. На богатия квартал. Аз ви казах, състезание няма да има. Взеха ви парите за голфове. Прецакаха. И аз поне да почиста. Мяре, по духа и още малко. На хорото ли са фана? Да. Ще ми помогнеш ли? Мога да дойда да играя за духачката. За листоразпръсквача. Оп, идвам. Питай Карафиле, много тежка е работа при нас. Разбирам. Не си мисли, че ни лес. Не си мислим. Всъщност малко ме е трудно мисленето. Знам, че те разсейвам с моето секси тяло. Създадено е за грехове. Ма за сега съм съгрешавал само аз. Здравко, много си некултура. Здравко, искаш ли масаж? Може. Кът на Пабло. Може. Може. Е, няма то да не е концерт по желание. Защото идваше момчето за това. За интернета. Айде покажи на тати колко голямо си. О, че голямо сирени! Здравко, знаеш какво, Карафиле? Не. Аз мисля да фана байра. Какъв байр, бе? Там байр. Не, че съм подстрекател, но не можеш. Айде се засезаваме кой най-бързо ще стигне догоре. Лихум, добре. Айде, дай. Дай си рене. Дай си рене. Искам да ти кажа, че тя даже не има да запъне. Що да не стане, бе? Е, виж, аз не се движа толкова бързо, аз не бързам. Аз почти съм там вече. Къде и там си, я да видя. Не те виждам.
Защото съм на върха вече. Още малко! Давай, давай, напъни се! Е, това трябва да е финиш линията. Карафиле, фото финиш, първи съм. Аз като ви казах, съм най-добрия, ау-ху-ху. Този невероятен ганец. Съгувай съм дали, мамо. Тъй, аз обаче наистина ще се махам. Що? Ще тия да дремне малко в гората. Отиваш да дремнеш малко в гората. Mm-hmm. Интересна схема. Причулигите. Да дремнеш малко в гората. Да. Уж щеше да шофираш до сега, сега ще дремваш в гората. Бе, аз не мога карам, бе, аз мога бягам сам. Добре, разбрах. Значи Карамфил ще кара. Аз ще се воза и ще го навигирам. Той Карамфил ще ги бине назад насам. Ще сме с ебати големи огов. Айде, момчета. Принцип, къде е това? В планината ли ще е това? Не, бе, и за целия град. Ай, чай. Чай, чай. Колко дигат толков? Скрих се тук в едни харасите. Валерчи! Какво прави, бе, тати? Чанел свичт.